И здравей YouTube! Днес ще снимам Майнкрафт, както виждате, в един нов сървър. IP-то ще бъде в дескрипцията. И така, това ми е хома. Тук са iron сетове, дъмо неща. Да видите, всичко е, нали, с такова като срамка, за да се и сложим вътре в тях айтъм, за да се вижда по-хубаво. Така, значи има, нали, постоянни 20 човека. Минусите на сървъра са, че по някой път лаги и има директен телепорт. Така, започвам. Това е спауна. Тук има един спартанец. Тук е дупката. Тъпа е. И едно от най-мъмните неща за мен в този сървър е, че са направили правилата на PvP. Нали, малко мъмно. Така. Да видим. Това е Warp Event, точно пред спауна. Ето тук ви спаунва. Честовица е ето там горе. И така, да видим какво е Warp Enchant. Това е Warp Enchant. Тук може да си закупите директно 30 лева за 2000 долара. Тук пак се пави на спауна, нали? Ето тук на спауна може да давате идеи, пишете в книгите и ги фърляте за тук. И най-добрата идея печели някаква награда. Това са китовете, кит PvP и кит старт. Има кошчета на спауна. Така. Да видим Warp End. Това е Warp End. Отстрани е заограден с стени, да не падне някой играч. Ето тук е дупката на Warp End. Там продължава и е много голяма. Така. Ето ми го Ender Chest, един Pro 3 сет с един фул меч, така да се каже, и 18 легендарки. Така. Warp. Видим Warp. Евент ходихме Food. О, те са ми взели идеята. Така. Това е Warp Food. Както виждате, има прасета, крави и това е. Да отидем на Warp PvP. Това е Warp PvP. Тук има джъмп на PvP-то. Това е кораба, който се вижда от спауна. И ето там, ако искате някой срещу някой 1v1, пишете Warp 1v1. И ето тук ви пуска в ето това и почвате се биете. Нали, това е другата дупка на Warp PvP, която според мен е много по-хубава. Направена в равин. Мисля, че забелязвате. Така. Warp. Jump. И това е Warp Jump на спауна. Jump 2 няма да ходиме. Видим на RPG. Защо? RPG. Така, това е Warp RPG. Да ме обрадва, тук може да купите с SMS токеница, снежните топки, с так за 16, за направо 18 снежни топки може да си вземете ето тази брадва.
Така както виждате, много хубава. Sharpness 7 и Fire 5. А тук дъма каска, дъма с един сет за 6. Каската се взима за 6. Всичко се взима за 6. Тук може да си вземете Full Match, Sharpness 6 и Fire 3. Според мен бразвата е много по-добър избор. Така. Тук event токените, тук тъпа работа. SMS токени, то същото. Prot 5. А тук какви бяха? Prot 4. Добре, не, Prot 6, даже тези са по-хубави. Така. Тук цената 6 токена са 6 лева, 4 са 4,80, това са 2,40. Ето го скажа за връзка. Air Codona Blade. Така. Warp. Така. Ето, както ви казах, правилата. И така. Имаме важни правила, които трябва да се спазват. Ето и част от тях. Псуването, обиждането, неприличните думи се наказват с муте 15 до 20 минути. Хаковете, читовете и всякакъв мод се наказва с бан от 1 до 15 дена. Неподчиняването на по-голям ранг или там админ е строго забранено с тежки наказания. Така. Следващия ларп е Shop. Защо? Warp Така. Това е Warp Shop. Тук са рудите и за материалите за направяне на пошънки. Тук дъма сет без енчант. Там са материали. Тук са пошънките и статив може да си купите. Тук са храната. Преди се купуваше една легендарка за 2000. Но сега го махнаха и сега е само от сайта. Така, има един бък. Сега ще ви го покажа. Объркали са ID-то и в момента изнудва Молнера. И може да си препечовате пари. Ето, виждате, купува за 80 и продавам за 100. И така, да видим следващия Warp. Warp SMS. Така, това е Warp SMS. Ранг Neotris е 6 лева. Има и на Васи Near Top Kit Neotris плюс VIP Infector и Commands. Така. Следващия е VIP за 2,40. Има Ender Chest, Feed, Spawner и Kit VIP. Така. Следващия за 4,80 Infector. Има Fix, Workbench, Craft, Kit Infector и плюс VIP. И най-скъпия е Senator за 12 лева. Има Fixal, Fly, Nick, Hell, Kit Senator, плюс Neon Trace, Infecto и VIP. Така. Видим следващия Warp. Така. Това е Warp стикер. Всеки стикер се печели по различни начини. Сега. В образи стикера трябва да помогнеш на няколко души. Стилър трябва да си победил в някой евент. АК-47 трябва да кюнеш много хора. МЦД, не знам какво е това, трябва да убиеш админ и да снимаш, нали? Лек, трябва да си закупиш ранг. Така, Фиксер, трябва да си пусна хубави идеи. И така, тук са другите, няма да ги чета. Директно преминавам там. Един стикер печели 100 парички там. Добре. 2 стикера Sharpness 5 Sword. 4 стикера ранг VIP. 6 стикера, ранг VIP за 15 дена. 6 стикера Full Set. 7 стикера 15 лега.
64 bedrock и full sword. Boot стикер ранг сенатор за 15 дена. Ако искате стикер, знаете, че можете да го вземете като пишете на Smiter. Това е owner, Smiter.bg. Когато вземете стикер, пред името ти ще изпише един стикер или два стикера и така до колкото имаш. Така. Warp. Trade. Ето тук ви спална на Warp Trade. Минавате. Малко забутано с тези дървета. Ето, влизате. Ето тук Ender Chest-а. И двете страни има. Ето го. Това е направен над Warp End. И така. И какво още? Отиваме в спаун. Така отидохме. Както видяхте, имаше малко лак. Така разгледаме още нещо спаун да ви покажа. Owner е Блашко 123. Така. Енчанта ви го показах. Явно всичко съм ви показал. Това от мен. До скоро.